Господин Иванов, да кажем, че се реванширахте за фалстарта в първенството и загубата от Поморие. Бяхте и много близо сега до пълният успех тук като гости. Мисля, че наистина трябва да съжаляваме, че не успяхме да победим. Но така като се замисля, преди матча в плановете ни влизаше поне точка. Мисля, че плана минимум го изпълнихме. Сега малко има горчевина, че не успяхме и да победим, и така и футболистите вътре. Предвид развоя на събитията, останаха 10 души. Те трябваше да останат с 10 души още в 6-та минута. Сега няма какво да си говорим разни работи. Но факт е, че играхме стабилно, играхме отговорно. Дойдохме да играем, да спечелиме нещо. Спечелихме го. Пак казвам, има така малко горчевина, а футболистите не могат да се израдват на точката, но това е футбол. Мисля, че за нас точката е добра. План минимум го изпълнихте, а какво попречи да се изпълни план максимум? Ами последния пас, доста ситуации имаме, където трябва да дадем паса, който да завърши усилията на целия отбор. Гредата предварително се израдвахме, ако се следва топката да се довкара. Много неща. Докато да се стигне до гол не е толкова лесно, но смятам, че играхме стабилно, доволен съм от футболистите. Не дадохме така шансове на противника да стигне до ситуации, до положения пред нашата врата. Дори мисля, не знам дали има точен удар от един фал първото полувреме. Но отбора ни игра наистина стабилно. Жалко, че не разгърнахме добре атаката при контратаки да стигнем до гол. Но това е. Казахте от днешния матч сте доволен. Той беше последен за годината. Доволен ли сте от сезона до тук? Черноморец, Балчик, като цяло ние изпращаме една много сериозна година, много хубава година. Бяхме в миналото първенство, завършихме с равни точки в 6-то място, нещо, което е абсолютно постижение за нашия отбор. Сега така се откъсваме от отборите зад нас. Смятам, че можем да изпратим още една страхотна година за Черноморец, Балчик. Преди зимната пауза и продължението на шампионата, спокоен ли сте вие като наставник и ръководството на клуба, че не е от естество нещо, което се появи епизодично миналата година? Имахме тежки моменти. Надявам се, че са преодолени. Общината помага, кмета си остана същия, което беше важно за нашия отбор. Имаме уверението на кмета и на община Балчик. Ще продължат да помагат и да финансират отбора. И това дава спокойствие на футболисти. И аз мисля, че нашия отбор преди изборите беше един, когато ни съпъстваше едно безпокойство. След изборите натрупахме доста точки, отбора се поуспокои за игра и се надявам така да продължим и през втория полусезон. Всичко хубаво.